стига сте продавали в паниката си биткоините си. Ей, той е ненормален акумулатор, който купува 20-30 пъти повече биткоин на ден. Гледайте се какво става на въпрос. Графката тук е от 10 февруари и свършва на 10 февруари. Гледайте. Плюс 5 биткоин, плюс 12 биткоин, плюс 9 биткоин, плюс 6 биткоин, плюс 4, 65, 18, 17. Купува като ненормален. Долар кост аверидж на всеки няколко часа. Купува, купува, тегли, купува, тегли, купува, тегли. Като ненормален. Виждаме баланса 32 000 биткоина. И виждаме, голямото изригване е, е от тук. Е от тук ще го броя. От края на миналата година. Започва да купува и не се спира да купува. Другия кит не е купувал пък известно време. И знаете ли от кога? От 2, от 6 февруари. Ако погледнем тук на графиката, само секунда, 6 февруари, се пада, ей тук. Ей тук, скока се пада. С другим той изкупи агресивно дипа, ама зверски, нали? Щото ей тук тия покупки са на 4, на 3, на 2 февруари. На 4, на 3, на 2 февруари, само за момент. Значи от ей тук. Ей тук са последните покупки. Ей тук. А я да видим къде е най-най-най дипа. Най-най дипа е на 23 януари до 28 януари. 23 до 28 януари. Виждаме, значи на 22 януари 300 биткоина. На 25, на 26, на 27, на 28 виждаме 160, 600, 600, 13, 240 биткоина. Тук са 2000 биткоина купени баш на дъното, които в момента са вече на зелено. Така че кита вече готов да заключва печалби. Защото изкупи агресивно целия път надолу. Всяко пътя нагоре, ще почне да разтоварва, разбира се. Ще почне да заключва печалби. Ако искате да си закупите биткоини и имате проблеми с Binance, с Kraken, това са борсите, които аз по принцип препоръчвам. FTX от Coro и Crypto.com. Защо? Ами защото са, как да кажа, големи борси, които според мен вземат много на сериозно тяхната сигурност и които не биха, как да кажа, позволи да бъдат хакнати. А ако бъдат хакнати, заради това използвате повече от една борса. Аз никога не използвам само една борса. Или ако използвам, депозирам, купувам, тегля, за да няма никакъв шанс, никакъв риск. Та, долу в клипа, който гледаме в момента, ако отидем на началната страница, ако стигнем на клипа, който гледаме в момента, скролваме надолу, ето тук долу има Bonex и има линк. Линк до Bonex, откъде се регистрирате, за да знаят, че сте част от канала, за да знаят, че ако има някакъв проблем, нали, може да се оплачете на мен. Та, освен това, тук има линкове до социалните мрежи, до Twitter, до YouTube Shorts, до TikTok, до Instagram, до Facebook.